Поредният прекрасен ден в мините. Цял ден седиш сам, копаш, намираш ценни ресурси. И ви напомням за промокода в описанието. Аха, не го очаквахте това, нали? Няма да ги казвам даже. А, готио, готио, зарязай това, което правиш и идвай, защото направих едни много важни изчисления и точно днеска, точно сега трябва да го направим това нещо, трябва да активираме Чакай, какъв портал е, човек? Един портал трябва да активираме, направих едни изчисления, точно сега в този момент трябва да го направим това. Айди, ама айди, не, идвай. Чакай, да трябва да съберем всички. Ми добре, айде, намирай ги бързо и ги викай, че... няма добре. Време. Сам да, изчакай само една секунда да викна знак. Кво? Абе, не вели миришна, не имам таква хора. Че да пробваме да усилим миризмата. Ето го! Не имам такове. Ето казахте, че работи. Той е като хрътка тоа. Да, така е. Ма за не им такове. Габинг къде е? Венабот къде е? Венабот е изключен. Е, сега отиваме да го активираме. Габинка нямам никаква идея. Ще намерим споко. Аз тръгвам към Вената. Оле, майко. Откакто Венабот е деактивиран, тук се е напълнил с кокошки. Някой да ги трепи. Ужас. Заразата е пълна. Те са вътре! Ето го. Ето го и него. Той няма енергия. Изключен е, да, няма енергия. Последно идвахме да му даваме кокошки, обаче явно не са му стигнали. Че да пробваме пак. Може да му дадем всичкото е това. Натиснете му бутончето. Яш! Яш! Сине! Тя пробваме... Е така, това може да го е доса. Той усети яйцето. Венабот, живо си бе. Здравейте. Остава бе. Венабот, как е? Здравей бе. Знаеш колко времето нямаше, ти малко повече пауър. Какво се случи, спах ли? Спа за доста време, да, даже... Погледни просто, чуваш ли? Чуваш какво се случва в дома ти? Има много кокошки. Да, има прекалено много кокошки. Откакто ти няма нещата не са на добре, но... Вън кокошки. Не да има! Той се е агресирал. Но, Венабот, в момента отиваме в лабораторията, защото има един много важен портал, който трябва да активираме. Защото да, той може би е свързан с тези кокошки. С ето тази кокошка, която ти е откраднала лодката. Така че, той има бъг в главата, то. Мислим за кокошка. Може би. Ти си бял. Ето! Гол съм. Алгоритъм не е добре. Но, айде отивам в лабораторията, защото искам да видя стима какъв е този портал и какво въобще ще правим. Дайде, водина стинови. Айде момчета, идвай! Айде по-бързо, че няма време. Няма време и спускаме тайминг. А Габинка? Габинка? Не знам къде е Габинка. Тя се са забила някъде сега. Трудно се гърби на това. Може. По-бързо. Ле. А, ето е Габинка там, бе. Къде бе? Къде бе? Габинки? А, да. А, какво правиш тука? Ами, лекувах се, защото строях къщичка на дървото и само падах и май си удари главата на тежко. Сяв отлично здрави ли си? Мисля, че да. Краката е стъпала на... според тебе. Добре, ай тогава идвай с нас. Идвай с нас. Къде? Чего сега, момчета, какво става? Какво става? Бързо. Къде отиваме? Сега. За тази врата се крие нещо много важно и... Какво прави това? Остави кокошките, бе. Искаш да убие пилеца. За тази врата има един проект, по който работя от много време, така че е време да отворим. Идвайте, влизайте бързо. Бързо влизайте. Сега. Какво става тука, бе? Какъв то лазер? Си вземете каски и брони. Екипирайте се. Може и там от армор стендовете да си вземете. Да, защото през тези лазери от тука не може да минете без тези брони. Задължителни са. Ся, готи. Поред изчисленията не можем да влезнем всички вътре в портала. Затова ти давам ето това нещо. Вземи го, хвърли го пред портала. И трябва ти да влезеш, за да го активираш. Разбираш ли? Да, трябва да го. След което ние ще дойдем. Това е някакъв червен споле, гнусно. Така, да, той е специална плазма, която активира портала. Гад, Венабот! Но се облечи задължително с тази екипировка, защото без нея няма как да влезеш. Той може да се заразиш от заразата. Заразата? Там е токсично. Да, помня, че беше зле, но не знам колко по-зле може гледай, да се... Гледай, бе! Amazing! Еми... Добре, аз искам да влизам вътре, въпреки че това не изглежда, но много приятно, като трябва да съм честен. Лазерите се отвориха. Момчета, вътре съм, обаче не ми е добре. Давай, готио, справя се отлично. Ама, спрете да ми шептите, човек. Никой не ти шепти, бе. Никой не ти говори.
Отлично се справиш. Продължавай също. Човек, не се чувствам добре въобще. Ти лут ли си? Спокойно, бронята те пази. Сигурен ли си, че трябва да ме пази? Абсолютно, защото... да. Изградена от специално желязо. Лилето! Какво? Там даде яйце. Хвърли го. Яйце, което... Трябва да хвърля в портала. Готио! Да. Какво се случва, бе? Какво се случва, бе? О, майко мила! О, майко мила, дава ми ерони! Готио, как си? Какво става, бе? Човек, хвърли го вътре! Пилето! Тате! Какво пили, бе? Не, бе! Не, бе! Warning, the portal has been damaged and radioactive waste has been detected in the Charlie Laboratory. Please evacuate the facility for your safety. Ето го. Готио, какво се случи, бе? Не дай влизайте вътре. Какво се случи, бе? Идвай насам. Стинувай, слушай компютъра. Слушай компютъра. Да, слушай какво казва, трябва да се евакуираме с човек. Отиваме към поликлиниката. Лошо ми е, човек, ръката ми. Какво се случи, бе, човек? Аз го фърлих вътре, бе. Аз го фърлих, както ми каза пилето, бе. Какво пили? Пилето? Какво пили, бе? Нямаше пиле, бе. Окото трябваше да хвърлиш, бе. Как така? Видял си пилето ли, бе? Аз го видях. То ми даде яйце. Дал ти яйце. Лягай тук, Гучо. Лягай тук. Който отсеш? О, тя те налегна. Лошо ми е, не се усещам ръката. Мисля, че трябва операция. Пилето е виновно. Не влезнах в портала, лошо ми е. Лягай. Ще полегна. Време е за операция, момчета. Айди. Грижете се за мен. Айди, момчета, пускам системата. Слагайте каските. Сложил съм всичко. Вадете мечовете и да влизаме в портала за втори път. Айде. Добре, до този път няма проблеми, защото не искам да си жертваме другата ръка. Тръгваме. О. Оле. Усещате ли аурата? Може да се натъпчем всички. Много е тясно. Какво се случва? Леко. Какво се става тука? Всичко е в лава. Майко. Вау. Тези нови изчисления са толкова яки. Мапилета. Мапилета. Къде бе? Препарих едно! Не мога го целя. Те са навсяка... Какви са тези... Оле, виж какви дървета, бе! Почвам анализ. Яба да! Какво е това, бе? Трябва да вземем... Nether Ward Block. Аз почнах да крада вече, между другото. Какво ще правиш? Трябва ни за анализ. Да бъде кражба. Взимайте за проби. Е, тук да, взех всичко. Какво злато има? Елате да видите какво злато има. Къде, бе? Това е... Чакайте малко, какво случи? Напихата, е! Какъв си ти, бе? Какъв си ти? О, майко ми! Какъв е тоя парасоник? Ела, че тук има голем прасета долу. А! Вижте го тоя пидж, бе! Тук, ела, че виж там! Това пумба ли е? Пумба? Е там, до дървото. Да, разлезем. О! Вижте там, бе! А, пумба! Гониха, ма! Чек! Те гонят, бе! Пумба! Пумба от сера! Това е огромно! Бой неговата мама! Умри! Умри! Стани на паржола! Стани на паржола! Това от Бая Пашор ще станат от него. И детето му любило тебе. Айде, умре. Не дейте малко. Не, пръжгок. Не, гаменке. Айде, репо. Ткайца. Тук не е за мен. Не може да я дадем. Оле, вижте какво. Вижте какво стана от гаменка. Те не оцеля дълго. Браво, гаменке. Но използваме там технологията на вената. Да я телепортираме. Той има портал в задника си. Не, да не. Тоест, да кажеш, че тай ме е злазва от задника. Да, не е приятно. Аз затова не се телепортирам много често така. Тя затова ли замириса така, сега като мина покрай мене? Стига да я се напарфюмирам. Виждате ли там в далечината какво има? Аз не виждам много добре нещо, каската ми май. Аз знам това защо е така, бе. Стинвейв е дал от старите каски, нашите имат бинокъл вътре. Може. Елате насам. Айде. Виж каква хубава пътечка се е генерирала тук. Аз си кръда тук. Въй, каква хубава пътечка, наистина се на някой я правил. Аз като колекционер на блокове ще си взема от всичко по-малко. Чънковете на каската са ми 20, брат. 18, нещо трябва да ти апдейтнем каската, май. Май. Я да видим коя махна. Не мога дишам, не, пак не виждам. Намерих си депозит от Glowstone.
Аз следвам Гоч. Не, не, това е грешка. А, лава! Кистято не ли? Знам, аз ги купая. Какво правим сега, хора? Какво правим? Какво правим сега? Разглеждаме за... О, не! Внимай да не паднеш тук в валата, паднеш ли? Може ли удара габенка? Не, не, не моля ти се, не мога удрей, стига толкова. Аз правя тунел тук пътека и стигаме до ония скали, дед ги говориш с тинови. Отнес официално порталите са законни в сървъра. Шшш! Ще там нещо ходи в лавата е. Кой това е? Не знам. Много е гръмпи и много бавно ходи. Аз съм 100% сигурен, че това ако му се кача на главата мога да го язда. Айде. Къде пък знаеш? Давай. Ма не можеш. Айде, давай да видим. Трябва такова да се придвижвам тук. Ма ми трябва седло, нима би. Тук внимавайте, че е много опасно. Тук може да има дупки, внимавайте. Тук габинке, натискай шифта на каската. Шифта на каската. Е, тук е малава вече, внимавайте. Майко, нищо не виждам. Тук е много тъмно, бе. Замъглено едно такова. С някакви валикова. Има хубав Night Vision. Пепел ли е това, какво е? Нарича се пепел, пепел. На шейдъри. О, тук има лава горе. Как ще за... Мале, тука колко е яко, това ми е любимият байом. Аз взимам още семпли от блокчета за колекцията в сортатора. Приемам донейшени на всякакви блокове от недъра в сортатора, да знаете официално. Майко... Колко е крипи всичко. А, там има портал, бе. Къде, бе? Ей, там. Нема и злато. Чакай, какъв портал, бе? Изоставен. А, изоставен, да. Добре, искате ли да се прибираме след това изследване? Очевидно портала работи, има някакви странни... Защо? Има едно от тия малките неща и на неговата глава има друго. По-малко. Не се качили едно върху друго, ми, защото си го носи малкото, бе. Това е майка му. Иначе да, ако искате след това изследване да се връщаме обратно, и ако хората искат, могат да дойдат на стрима да гледат как ще разкопаем тоя недър, да го направим по-приятен за живеене, че в момента не е много... Не е много хубав за габинки, особено. Жоп си общо. Ало, ало, знака по радиото, чува ли ма? Ало, да, чувам. Ало, ние ало. С Готио Габинка се връщаме в лабораторията. Идвам, идвам. Изпорване. Не бе, чакайте, не. Как ще не изоставите? Трутут. По радиото. А, паднах, во, майка му. Това ще го оставим, бе, това ще го оставим. Е, хора, аз малко паднах ловата, но всичко е наред, намерихме се. Имаме технология, то да много бързо дойде. Май ще умра. О, не. На полови сърце? На полови сърце. Ооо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 оoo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 
като му биш на гърба и ще умре. Пътеката надолу. Това е много страшно. Страшно, ами. Ще си сега на къде сме? Нямам идея, нека и нагоре беше. Аз правя пер вас на габенка да не падне. Сега трябва да се занимавам на сортатора да измисля как да сортираме тия неща. Не ме занимаваш? На стрима може да дойдем насам да оберем малко материали. Какво направихте, бе? Не знам, брат. Ей го портала. Ето го, намерихме го, бе. Той е тук много яко, през някаква пещера минаваме и така нататък. Ееее, да, получи се много яко. Какво ви кажа? Пребираме ли се? Хубаво. Трябва да се прибираме и след това, ако искате на стрим, може да дойдем така да направим някаква лудница, да изфармим всичко, да направим пътечки и така нататък. Така че айде обратно и дано да се е струвало. Жертвата габенке, не! Добре, момчета, аз сметам, че това беше супер успешна акция в Недъра. Имаме портал, аз на мен ми е малко лошо, но такъв е живота. И да, на следващите стримове ще отидем там, ще разкопаем малко и ще почнем да строим нови къщи. Не? Да, свали си каска. Никога. Свали каската. Ето заповеда. Защо още работи? Малко червени косми на прасе. Аз отивам си гледам работата и ще се видим пак. Добре. Ай, чао, момчета. Добре. Айди. Мами ноенче, антика, който го мама е антика. Вена! Кой е? Помидони, кой ще играем? Секс.